Търсите работа, която ще ви позволи да спестявате? Много хора избират работа в складове или хотели, но разходите за живот поглъщат по-голямата част от заплатата им. Каква е работата на болногледача? Нека да я разгледаме. Ако работите в склад или в хотел, нетните ви доходи ще бъдат между 1500 и 2000 евро. Но колко наистина можете да спестите? Абсолютният минимум за настаняване и комунални услуги е 700 евро. Ако пазарувате разумно, можете да се справите и с 300. Разходите за транспорт, отдих и други разходи ще бъдат поне още 300 евро. Като болногледач настаняването ви е безплатно, без наем, без сметки. Осигурява се и храна, без разходи за хранителни продукти. Можете да спечелите до 2100 евро, като работите като болногледач в Атена. И можете да спестите всяка стотинка от тази сума. Малко професии позволяват такива спестявания. Освен това, работата на болногледача е стабилна, възнаграждаваща и много търсена. Не пропускайте възможността за по-добро бъдеще. Присъединете се към нас и започнете пътуването си към финансовата стабилност още днес.